Приятели, достигахме 1500 абонати, за което съм ви изключително благодарен. Всеки един лайк и всеки един коментар е подкрепа от ваша страна към моя труд. Затова, ако продължавате със същата активност, ще съм ви много благодарен. И сега мисля да изтегля победителят от томболата за 1500 абонати, като разбира се, не искам да има недоволни, защото на 2000 абонати се създава още по-голяма томбола. Затова абонирайте се, споделяйте с приятели моите видеа и разбира се, не спирайте с постоянната подкрепа към мене. Сега снимам с GoPro-то, съжалявам за лошото качество. Взех си телефона и сега ще влеза в приложението, с което мога да записвам екрана, за да видите, че всичко е точно и да изтегля победителят пред вас. Сега пускам видеото и влизам в нашия YouTube канал. Слизам към едно от последните ни видеа, разбира се, и пускам, разбира се, линка от самото видео към избирането на случайен принцип с коментарите. 211 уникални коментара, за което съм ви изключително благодарен. И сега ще изберем победителя. И той е... Георги Ставрев. Късмет на всички, браво! Благодаря ти, Георги, за хубавото пожелание. Надявам се да ти влезе в предназначение комплекта, разбира се, и да го използваш и да имаш невероятни слуки с него. Комплекта на Георги мога да изпратя по аккаунт, като разбира се, той може да ми пише от кой град е и на кой аккаунт офис мога да го изпратя. Като разбира се, моят имейл е долу в описанието, а във Facebook може да ме потърси като Константин Куртев или моите рибари. Също така, ако от Софи моля да ми пише, за да мине през магазин Band Fishing да си вземе комплекта. Много съм щастлив, че наградих един от вас, моите абонати, с този невероятен спинингов комплект. Като разбира се, искам да се отблагодаря на всеки един от вас, но съжаление материално няма как, но ще го направя в ето този клип. С вашата подкрепа, в рамките на 3 седмици, откакто обявих томболата, успяхме да вдигнем над 200 абонати, което само за мен това беше мечта. Със същото темпо се надявам да продължиме развитието на този невероятен, надявам се за вас, канал. Като разбира се, единственото нещо, което трябва да правите е да подкрепяте труда ми, оставяйки по едно палче, което е изключително лесно на моите видеа и разбира се, като ми пишете някой коментар, питайки ме нещо или разбира се, базиран на вашето мнение относно моите клипове. Много съм ви благодарен за активността ви в последно време и се надявам да продължите по същият начин. Радвам се и за Георги, който вече е с един невероятен спинингов комплект. Разбира се, ако сте нови в канала, се абонирайте, цъкнете по един палец нагоре и коментирайте. Благодаря ви и до скоро!